Здравейте хора, аз Ферка Бръч в моя канал. Нещо ви ще се постригвам, мазикам се. Ще правим FC Gold картички. Шутове, физикалити. За физикалите трябва да бутнаме някой. Рамо в рамо. Не, например, бутаме, ако например ти си почваш, за шутовете има и вратар. И да. Последно са ме виждали само с това, дето платненките. Ние вече ще вземем F50. Ма сега... Какво ще правим сега? Къде ще сложим телефона? Например, ти снимай запасовете, Денис да подава. И после ще сме... Ти ще снимаш и Денис ще на врата. И аз като удрям, ти ще снимаш. Да, точно. Добре. Сега първо с какво почваме? Ай, играй колко да се хвърдим кой е първи. Чакай. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Добре, какво избереш? Кой да е първи? Ти бъди първи. Но, найс. Аз това исках. Чай сега, има физикалити, пасинг, дриблинг. Да почваме с пасинг. Чакай, има физикалити, пасинг, дриблинг. Чакай. Да снима Денис. Чакай малко бе. Физикалити, пасинг, дриблинг, шутинг, пейс. И кой има още бе? Пейс, дриблинг. Чакай, пейс, шутинг. Не бе, само началните 6. Те са шутинг, пасинг, пейс, дриблинг, физикалити. Още едно. Има още едно. Да влезем първи. Аре, сега ще се върнем. Дефенди! Вай, дефенди, какво така ли ще правим? Какво? Не, напред, ти ще правиш да ме минеш. Или и ти, да, добре. Окей, аре. Дай се бавно първо. Направо долу. Денис, много си мине да. Дай Денис, дай се ги ти ги виждам. Ай, давай, бавно. Мама, от вас. Добре, да. Значи, кажи колко тръгна? 8 от 10. Добре, той ми дава 8 от 10, макар че второто беше добро, бе. Мада от това. Първото е. Не, да, общо кажи за 10. 8 и 10. 9. Добре, 10. Аре, Долу. Чак трябва да се много. Ако имаш някой пред теб, ще си добър. Айде сега, ти го подаваш, да се спра. В смисъл ти подаваш за пасинг, своя пасинг. Не да сме пасинг? Да, обаче, дай някой да запишем колко на смисъл. Сега пуска пасинг, дай. Да. Перфект. Не са това. Перфект. Брата на дека, половин метър нататък.
Ферхо! Ферхо! Сега ще бием и тримата, в смисъл и двамата по 3 шута. Дуспа на център и тук. В смисъл, зад него. Dur. Може да радиш да дори здравната. Айде, ще хама са генен ден. Сега ще бием шутове. Ich nehme es auf mich. Дам ти 8 от 10. Сега ще правим дриблинг, той ще на защита ще прави, нали, леко ще му да спренесе с цялата сила и аз ще правя финтове. Аре! Аре! Толи!
така, няма да си сложа. Добре, дай сега покидаме това. Ще един опит. Мисля да опитам нещо различно. Тресто беше много яко. Това ще много яко. Респект. Аре, три. Нищо не е на... Нищо не е нагласено. Давай. Това ще е много яко. Дори не очаквах, че направиш това. Давай. Дай. Заради пустения финт. Да. Сега Пейс трябва от тая врата до другата врата да тича и да видим за колко време е. 3, 2, 1, старт! Добре, 4,50 ама ти като тръгна не бях пуснал. Така че, гордо 5 секунди. Окей. Добре, дай сега си дай. Аре! Аз за 5 секунди. Добре, на 3 тръгваш. 1, 2, 3. Четири 88 по-бързо от мен. Добре. Пия долу в коментарите според вас кой и колко смисъл, на колко в Пейс давате оценка или даже ако искате на всичко, което правихме. Аз дам 9 от 10. Добре, и двамата сме 9 от 10 Пейс. Найс. Всеки ще има по един опит, пак първа хората в маса. И всеки сега ще има по един опит. Например сега аз тръгвам как в дриблинга, само че днес сериозно ще се опитаме да го спрем. В смисъл да изчистим топката извън вратата. Ако топката не е излезнала извън това, го правим отново. Чули? Ако например аз изчистя топката и топката не излезе извън полето, го правим отново. Айде сега с вас. Добре, хващи ни двамата. Добре, готови си. 3, 2, 1. Стоп, фигура. Това не излезе. Добре. Нямах дори никакъв шанс. Сега той. Да. Чакам бини. Давам му 9 от 10. Добре ме спра. Аре! Сега почвате с бал контрол. Първо от земята, после по въздух. Аз ще оценявам искрено. Честно. Давай. Оха. Това ще е много лош бал контрол. Това беше много добро. Паса. Аз давам 4 от 10. Това ще е много зле бал контрол. Аз знаех, че Бърър ще Не, според мен на дриблинг и такива работи ще се справя добре. Добре, сега паси. Да. Сега Бърър пуска 4 от 10 му е бал контрола. Давай. Ама само на тази зона. Добре, давай. Някакво Давай. Добре, просто няма сила. Да бе, давай, както. Ама брат, някой може да настигне.
Дай сега по височина. Добре, това е добро. Давам му... Не. 8 от 10 му давам. Сега... Буй, бати бал контрола. Зная, че няма пускаме хронометър, тук ще гледам... 3, 2, 1, старт! Давай. 5 секунди. 5 секунди, колкото моето. Еми, колкото моето. 8 от 9 от 10. 9 бе, моето беше 9. 9 от 10. Сега физикалите бързо ще трябва да буташ. Давай. 3, 2. Дай. Дай, 3, 2, 1. Дай отново, дай отново. Добре. Стоп. 6 от 10. 6 от 10, добре. Сега остават шутинг и дефендинг. Сега ще бие бърз шутинг, след това му остава дефендинг. Нали знаеш, дуспа... Добре, дуспа, център и извън центъра, дай. Техника, да. Влезна ли? Аха. Дай център сега, чакай. Давай. Давай център. Аре. Беше добро, да. Пажинка. Давайте. Давай. Буй! Давам му 9 от 10. Беше добро. Те сега дриблинг. Имаш 3 опита. Куш бе? Давай. На А. Аре, 3, 2, 1. Имаш още 2 опита. Трябва да вкараш. Давай. Влезна ли? Последен опит, моя беше най-добър последния ми опит, давай. Давай. Какво правиш, бе? Лай. Добре, влезна. Celebration? Добре, аз му давам 9 от 10. Не, 8 от 10. Ти? Колко му даваш, то ли? Добре. Сега дефендинг. Давай, трябва да го спреш. Давай. Един опит имаш, нали? Или 3 бяха? Добре, 3, давай. Не трябва да бие. Не бе, в смисъл, Бориш не трябва да позволи да биеш. Добре, първи опит successful. Старт. Междувременно, докато те се опитат там да направят, те ще бърш показва дефенди. Тая вечер ви напомням, че има смисъл дена, който аз нямам, има манчестърско дерби. Смисъл не манчестърско, на Анфилд Ливърпул Юнайтед, така че долу промозите. Не трябва да бие. Блокинг. Добре, давам ти 8 от 10 отново. Окей. Аре. Сега ще подавам и ще стрелям. Ben sana duracağım. Ha? O?
Давай на Бърш. Давай. Сега Бърш бие. Дай Бърш. Добре, защо хвърчат обувки? Аре. Денис пас на Толга. След това Бърш бие още един-два пъти и край на видеоклипа. Дай направи някакъв финт, бе. Нещо рейнбоу, нещо. Найс. Сега изстрел. Вуй. Беше много близко. Това не го снимах обаче. Възикам това, Сега Бърш два пъти и край на видеоклипа. И тук остра. 1v1. Yes. Аре. Аре, Бърш. Сега Бърш. Дай барашка. Добре. Сега би веднъж отдалеч. Оха. Дай на Бърш. Аре, вкарай. Да се има само, мисля, че 2 гола. Толга би е... За последния път. Дай. Да ти подам. Дай. Аре. Дай отново. Да, ще подам отново. Давай. Базикаш с мен. Еми. Добре, това ще бъдат за този видеоклип. Надявам се да ви е харесал. Пръстете може палеца. Абонирайте за моя канал. Опа! И сега специално за вас. Аре! Паса, гледай са. Паса. Ако Толга вкара, трябва да се абонира. Добре, трябва да се абонирате, чухте него. Добре, аз бях Фархад, вие бяхте с моя канал и до следващия път.